Милиони пластмасови бутилки се изхвърлят всеки час. Тъй като за разграждането на пластмасата са нужни стотици години, всяка изхвърлена пластмасова бутилка все още съществува някъде в природата. Рано или късно, много от тези бутилки намират път към океаните, реките и водоемите. Всъщност, пластмасовите отпадъци от опаковките от напитки са един от най-големите замърсители на морето. За щастие, има решение на този проблем и то е съвсем просто. Нарича се депозитна система или система за възвръщаем депозит. Такива депозитни системи има вече в над 40 държави и региони. Да видим отблизо как работи депозитната система, като разгледаме най-добрата според нас практика – моделът с централно управление и връщане при търговците на дребно. Ще разгледаме три неща – как депозитът от 10 цента върви заедно с всяка бутилка или кутия, как рециклируемият материал се движи из системата и накрая, как се финансира всичко това. За да стане по-ясно, ще проследим пътя на една пластмасова бутилка. Но същото важи и за металните кутийки и всякакви други рециклируеми опаковки за напитки. Първо, депозитът. Всичко започва при разпространителя. Там бутилката се пълни с вкусна напитка, след което се продава на магазин. Магазинът плаща на разпространителя цената на продукта плюс напълно възвръщаем депозит. Да кажем 10 цента. Те обаче не остават за разпространителя. Той трябва да ги предаде на управителя на системата. Това е сдружение с нестопанска цел, съставено от търговци на дребно и производители, което отговаря за управлението на депозитната система. В магазина влиза Лили. Здравей, Лили! За Лили нещата са доста прости. Когато Лили си купува бутилирана напитка, към цената се добавя изцяло възвръщаем депозит от 10 цента. Тя, разбира се, знае това, защото в магазина размерът на депозита винаги е обозначен отделно от цената на напитката. След като Лили изпие напитката, тя трябва да реши дали да продължи цикъла на депозита. Като отговорен гражданин, Лили връща празната бутилка в магазина. По принцип, всеки магазин из цялата страна би приел бутилката на Лили, или посредством автомат за обратно връщане, или ръчно на касата. И в двата случая на Лили се връща пълната сума от 10 цента. След това управителят на системата осигурява извозването на бутилката от магазина за по-нататъчно преброяване, сортиране, смачкване и продажба. Първоначалният депозит от 10 цента, който магазинът е платил на разпространителя, който ги е предал на управителя на системата, сега се връща на магазина. Цикълът на паричния поток на депозита се затваря. Освен че връща 10 цента депозит, управителят на системата изплаща и между 1 и 3 цента допълнителна такса за обработка на всяка опаковка, приета обратно в магазина. Това е нещо като възнаграждение за усилията от страна на магазина да предоставя удобно и лесно достъпно място, където Лили може да върне бутилката. Второ, материалът. Бутилката пристига в центъра за броене и сортиране на управителя на системата. Тук тя бива сортирана и балирана заедно с хиляди други бутилки от същия цвят и качество. След това тази бала се продава за преработване на предприятия, рециклиращи пластмаса. Етикетите и капачките се махат, бутилките се смачкват, измиват и от тях се произвежда рециклирана пластмаса. За производството на нова бутилка, рециклираната пластмаса се смесва с нова пластмаса и от нея се прави заготовка за нова бутилка. В бутилиращото предприятие заготовката се загрява и надува. Готовата бутилка се продава отново на разпространителя и с това цикълът на бутилката е завършен. Трето, финансиране на системата. И така, кой плаща за всичко това? Може да се изненадате, но не са нужни обществени средства. Изобщо никакви. Системата е организирана и управлявана от търговците на дребно и производителите като дружество с нестопанска цел и се финансира от следните три източника. Невъзстановените депозити от опаковките, които не са били върнати в магазина. Приходите от продажбата на събрания материал. Както и малка административна такса, плащана от производителите на напитки. Целта на системата е да работи при възможно най-малки разходи за всички участници. Откъде обаче управителят на системата знае сумата на невъзстановените депозити? Не трябва ли да знае колко е продадено, за да разбере колко се връща? Решението е толкова просто, колкото е и удобно. Това е баркодът на бутилките. Той носи много ценна информация за марката, размерите и обема на бутилката, състава и стойността на депозита. В крайна сметка, всеки иска да си вземе депозита обратно. Научете повече и подкрепете депозитната система на zaZemjata.org и reloopplatform.eu.